Здравейте, аз съм Ели и реших в това толкова страшно, така наречено пълнолуние, да видя какво ще кажат тези карти, които са лунни карти. Намерих специално пълнолуние в аквариум или водолей. И тук показва, т.е. написано е Show the world, the real you. И мисля това да показвам на вас. Не случайно избрах моето първо видео явно да бъде на пълнолуние във водолей. Аз по принцип много обичам водолеите, макар че аз съм рак. На мен много ми харесват водолеите, защото са много нестандартни, много оригинални. Те са големи приятели, както може би знаете. Но те са в моя седми дом и аз ги уважавам и много ги харесвам. Това е положението. Смятам да ви разкривам тези карти всеки път. На пълнолуние, на новолуние. Какво казват? И мога да погледна, да потърся и другите след. Аз имам много карти. Мисля да погледна са едни карти на Дорин Въртио. Нейните повече са свързани с ангелите, но има и едни тестета, пак нейни, които са свързани с карти Таро. Ще отида да ги потърся и пак ще се включа. Така. Развърках картите и сега ще изтегла 3. Първа карта. Тази. Царицата на огъня. Така, ще щеглеме втора карта. Десет земя. Или това са така наречените 10 пентакъла. В другите карти има пентакли, саби, жезли. Сега, че така малко ми се губи превода, значи пентакли, жезли, и чаши. Това са чашите. И сега остава да изтегла трета карта. Да се падне някой аркан. Тук пак има повторение. Падна се 10 огън. Значи падна се... Въобще картите са много огнени. Може би, защото сме се пак в... може би най-огнения месец от зодиака. Това е Лъва. Слънцето тук е на трон, по принцип. И така, сега малко да видим какво пише отдолу под картите. Значи, като числа... Значи, вижте, сега няма нищо случайно. Това е царица на огъня. Пада се. Ако знаете, това пълнолуние се случва в първите градове на Лъва, където се намира една от царските звезди, Регулус.
И тук какво пише? Sicura di sé, calorosa, intelligente, piena di grazia. Мама мия. Много хубави неща пише. Така, бъди сигурна в себе си. Бъди топла, интелигентна и пълна с, как да кажа, грация се превежда с благодарност, но и милостива. И отдолу пише Larga leali e spicca il volo. Това е да разтворите крила и да полетите. Non sottovalutarti, не се подценявайте, afferma la tua indipendenza e la tua credità. Какво значи това? Покажете своята независимост и своята креативност. Ще го направим. Така, Dieci Terra. Много странно. Аз съм родена на 10-ти. Няма нищо случайно. И тук се паднаха 2 десятки. Десятка също е Слънце 1. В астрологията Слънцето е най-главният източник на светлина, енергия и така нататък. И затова е номер 1 винаги Слънцето, мъжката сила. А Луна е 2. И сега, втората карта е 10 Земя. Grande felicità nella vita familiare. Дай Боже. Значи, какво пише? Превеждам. Голямо щастие в семейния живот. Sicurezza economica, т.е. финансова стабилност. Con la magia nelle piccole cose della vita. Търси магията в малките неща на живота. Така, аз това си го правя, така че много от другите не го забелязват. И така. И съжалявам много, ама като че ли картите говорят повече за мене. И третата карта, която е за бъдещето, тук всъщност първа и трета са огън. И това е 10 огън. Много работа. Значи troppo lavoro, accetta la guarigione degli altri. Приеми лечението на другите. C'è uno squilibrio nella tua vita. В твоя живот има равновесие. Проблемите идват само от стреса. Значи се на дума, намалете стреса, за да сте добре. И в това може да се каже, че съм царица. Да. Така. Човек с годините се учи. Когато бях много млада, честно казано, се натоварвах много неща и емоционално и физически. Какво ви кажа? Гале нещата се стават, така че не му мислете. Имайте вяра и търпение и
когато сте постоянни в едно нещо, целите се постигат. И най-вече тази наша пословица прави каквото трябва, да става каквото ще, е важна. И много вярна. Също така. Така че няма да се представя. И това са картите на Дорин Въртю. Така наречените архангели. Така. Малко ще ги разбъркам. Да видим какво ще се падне. Те в общи линии няма негативни работи при тях. Но да видим какво ще кажат архангелите. Първа карта е победа. Вау! Това е архангел Сандалфон. Тук на италиански пише le tue preghiere sono state ascoltate et esaudite abbi fede. Много хубава карта. Което ще рече, че твоите молитви са чути и ще се сбъднат. Имай вяра. Така. Втора карта е комфорт. Архангел Азраел. Аз съм с теб. Nel momento del bisogno. Ще го прочита на италиански. Sono con te nel momento del bisogno e aiuto il tuo cuore a guarire. Което се превежда така. Аз съм с теб в момента, когато имаш нужда от мене и съм ти в помощ. Твоето сърце да се излекува. Амин. И трета карта. Терапия с ангелите. Много хубаво. Така. Архангел Рафаел. Архангел Рафаел. Сега какво пише на италиански? Affida le tue paure e le tue preoccupazioni a noi angeli. Consentici di liberarti. Така. С една дума казва така. Страховете и безпокойствията си, как се казва. И безпокойствията ги остави на нас ангелите и се освободи от тях. Дома да оставим тревогите на ангелите, те да вършат тежката работа. Това е от мене. Картите са много позитивни в така нареченото страшно пълнолуние. Между участват много планети. Но това е все пак, понеже е Сатурн е в тия градуси, също рефлектира на това пълнолуние, няма нищо страшно. Което е такова.
промените настъпват и трябва да ги посрещаме с отворено сърце. Това е положението. И това. Друг път ще говоря за други карти и други неща. Може да ми пишете, тук се интересувате повече, за да знам върху какво да наблегна следващия път. До скоро! Чао, чао и хубава вечер от мен. Ангелите с вас. И не се притеснявайте от нищо.